Здравейте хора! В това видео сега водиш на една нова игра, която съм играл никога до сега. Днеска сега на Poppy Playtime Chapter 1. И да губим повече време, нека да започваме. Ето го пиши, да го пиши Chapter 1. Как ги лаки? New Game. И ако се чукате. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl. Just like you. What's the time? Playtime! And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can... Up. Evet, tylko wiecie, zapomnę sobie to. Poppy Playtime. Everyone thinks this stuff is split after 10 years. We're still here. Find a room with a poppy. Okay. Хора, вас бъде много тесно. Тъй, че да започваме. Ако заеди да. Заеди се. Така че има много детайли тук, бе. Това е готино. Е както да. Материал тук аз. Gift Store. О, това е готино. Така. О, има влак. Това е сам фая. Това е готино. Да видим какво има там. Това е закушено. Това? О, не паралоли, бе. Аз това не знам. Май беше самия плак, ако се лъжа. Да видя зелено, лаво, жълто, червено. Или това розово или червено? Бе, жълто... Зелено, лилаво, жълто, червено. Добре. Жълто, лилаво, жълто, червено. Добре. О, така пак. Така, познал това. Касета. Това ще е тук. Окей, да се това да го видим. Така пак. Тази ди... Сега спешно не мога да. Hubble cannons. Protect fire. Prevent to enter it.
Готово. Това го отложа. Не знам го. Оставим Playtime. Да, бе, пробва. Сега това да го вземем. Сега чаме тук. И да скаме това. Ай бе! Това го казах точно тогава. Само това бъде това. Това ще направи. Хаги! Моят любим това геройтка. Сега съм тук май. Това приеди тук. Толкова ще беше там. Ме сега го вземем. Сега... Пала. Мишко, гледал съм няколко клипчета, че кой добре знае как се играе. Сега те са май те кои за идея, които трябва да натиснем, ако не се лъжа. Да. А сега дърпам. Те учите бе. Добре, че това ще е интересно. Сега искам това тук. И отиваме тук, това го бърнам и... Това съм готов. Да. Хаги! Интересно. И това ще това спах. Хаги! Не искам да ходя там, това са ми взете. Айде тук. Пич! Това ще е така. Боляй я. Да. Интересно. О, тя ме на касета, бе. Спа. Ако ще сега взем това и го слагаме тук. Там знах. Къде друго има? Само оце там аз. Мога ли бе? Чакай. Искам да мога да отида там. Ей, ми дава. Едно тъпова. Да бях зеленото. Случай, белото е това. Другото, къде това? Его бе. Той е късет, бе. Сега да вземе това. Сега как да се върна път горе, бе. Такова врата, бе. Точно. Дай сега да видим това.
Много се бе. You're right. Десет свидо. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word? Habitable. Това беше? Това беше. Чуеш какво тук? Не, да сега да се задавам. Това беше къги. Това беше къги. Виж. Това беше къги, бе. Искам да това там. Защото ми дава човек. Тук е толкова хубаво пътека има даже тук. Както да е. Това ще ме даде, бе. Ще ме даде ръката, червелата. Ма искам да отида там горе, бе, човек. Айде ще ми дава, бе. Иха, човек от тъпо, бе. Той ми дава. Иха. Така. Сега трябва да направя това. Направя тези неща и да. Айде. Чакай, ще напеча. Так то. Це попасти това. Какво е? О, чакай. Това май го знам аз това тук. Так съм го знал в някакви видеа. Да, това го знам. Сега тук. Чакай, това се мъгна. Може още се мъгнам. Това е странно, бе. Да знам това как работи. Къде бе тук? Взел е... ето. Взел тук сила. По-скоро енергия. И че ето тук. Да. И тук сега вече отивам. Да, бе. Сега това цяло ще твори. Би цяло. Какъв крал съм, бе. Как хубаво ме дигат. Какъв модел. Колко моделно, бе. Аз съм какъв крал съм аз. Какво уважение само. Гати, ако... Пич. Няма значение. Никакво въобще нямам. Просто помогна къде да ми бъде толкова много. Сега тук котята бе аз. Да. Need power. Откъде бе чу? Какво бе? Косета бе там. Как да се скача? Че тук не съм добил ба. Да, ето е косета тук. Я такива. Я пам, нещо ми спада. Че е това, вижу това. Ярко. So, Stella, Какво what е? made you want to work at the Playtime Co. factory? Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And
being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back to being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die. Human bodies just can't stay young forever. There's things though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right? Może by? Alright, I think we're getting a little off track. A ja myślę, zobacz na otoku. Absolutnie nici tu nie nauczył trwa. Absolutnie nici tu. O, chciałem ja was suma za chwilę. A, spachła te kuli. Dobra, to trochę podziała. Ja widziałem. Będę tak. Май така жълти бе тук. Ето така тук. Това тук. Сега тук. Да, ще мога. Чакай, аз мога да потя железа. Мога да успя. И сега това искам. Ето долу. Как не взех full damage per човек? Power on. Чакам, това ми се снова. Сега, те дърпам тези ръчки. Сега тук ги побутват в тази машина. Nobody leaves without a toy. Mas тук сега сме някаква играчка, някакъв скейнер е, това е ясно сигурно. Сигурно това е играчката, която трябва да сложим. Ако ти се лъжа, де. Това много кофи. Тази фабрика, много клипи, бе. Чуеш каква е запотва? Сега това дори по клип. Као, пускай го, папа. Ще го папка. Това такова какво е? Това да го видя. Това скейнер. Това да е сигурно скейнер, някакви там, някакви неща. Сигурно скейнер, не? Сега да обслужа тук. Добре. Сега тук какво? О, това бъде част от твоя ли, бе? Спа. Сега после скъде, сега после... Оба после тук цялото това. Добре. Сега, тук е. О! Хъги, за сега, хъги. Очето. Сега тук да бъда. Това е често сега бягам от хъги ли, бе? То ме годи даже. Какво ще по? Как да успях да мина покрай той малко... Пише, да. Това не е на английски, get up. Поне това мисля на английски. Не това ще по, но това помеш това, ще му го призная. Без базик. Сега какво? Отначало да пушам цялата игра. Или прехвърля някакъв чекпоинт.
עזוב בכלל. Facciamo posso fa. Dov'è? Sai, tu che è qui? Ciao, sto stato capare. Let's go, ciao. Sai? Аз тук хъги го виждаме тук, е той. Сега е тук отил. Не бе! Аз в последния момент видях къде тя отида и гал се човек. В последния момент видях къде тя отида, но той вече ме изсадя. Не пак малко, като хората. Какво сок бе? А, що си пия един сок тук? Не ви погъба да ви кажа безпечно. Пак. И ти чак сега да чакам това да се зайде. Така. Чакай, тук идва. Айде, чакай. Чакай да го. Знаеш колко става? Аз отивам в последния момент. Ай, чакай! Той бъгва тук. Той заскочаха този секунда спря и после пак ме видя и ме изпуска. Това беше интересно. Абе, тя както това бал се зарежда, бе. Малко по-бързо е, ти тъпото. Bescheid, bă. Nu poate astfel în care... Dar vrem să o facem. Vedeți, îmi stau mal que teste между другото. Сега. Вече знам какво трябва да правя. Май. Коя така мисля? Абе, не така да завиваш, бе. Ай, го зад мене. Вече знам къде трябва ходя. Вече знам. Ето тук ми дам. Пиш, стига де. Стига де. Що съм такъв бавен, бе? Сега, тук какво? Чакай, това само се боя. Не бе, чакай, аз така да го убия. Не бе, той е... Сега тук някакви кашони, бе. Аз те бяха там горе. Сега какво, убих го? Аз не искам да го убия. Той ми беше любим герой. Не героя, характер. Тъпо сега. А тук... Какво е това, бе? Това съм, бе.
О, аз знаете с попито. Ама объркваш ме на къде цялото да. За те намерих бе. Аз бях на касета. Чай да бе. Да, бях на касета, аз намерих. Черна. Добре. След... Тук бе. Final log in relation. Experiment Huh? 1006. The prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of... Това май беше хъги, ако ще се лъжа. Това беше тесно. Ставате с попито. Искам да скоча в фронта, искам да скоча. Не мога да скоча. Това е тъпо бе. После това много странно, има такива мъртви играчки тук. С кръв даже, нещо горе. No, stop, go back, run. Run. Down, turn around. Nope. Аз съм мъж и... Това не са The Backrooms, бе. Това не пише на The Backrooms. Чувате ли това, бе? Музика от това тук. Интересно. Много интересно, ако питате мене. О, това попили е, бе. Сега трябва това да го отворя, май аз. И да я освободя. А? А? Това и беше, бе, чаптър едно. Играчи, ако беше това. Ехо, благодаря, че гледахте това видео. Това беше Poppy Playtime чаптър 1. Ако званя късмет, мога да взема чаптър 2, ако успея да. Така че да, а това видео ви харесва, това видео да стигне около... колко? 5 лайка. И се пада част 2, като се бъде с Mommy Rolex. И да, хора, благодаря, че гледахте това видео. Ай, чао!